И Коста, ето аз съм BlazeBG и днес започвам нова поредица от пак Survival, но да знаете, че зарязах миналите две, защото ми се бъгнаха. Та също така като последната ми. И нека да започваме. Тук ма генерира в някакво село. И искам да започвам. Ето. Ще избера къде да живея. Ще уча да събера малко ресурси. Например, ще живея не тук. Или тук е. Така. Чайте първо да сейф на хома. Така. Готово. Само че когато заслужиш. Сега да побием малко овце и прасета за храна. Фак. Ето. Доста добра. Щедро ми пуснаха. Така, трябва ми още малко храна и още една овца да си направи го. Аре бе, готово. Ето и малко дърво. Така, сега да го превърна в... То там има в крафтинг тейбъл, малко прочки да си направя. То е стик. Става вечер, така че да убия още една овца и да се прибирам, защото... Стига бе. Айде. Да знаете, че вече Survival ми ще е тук, няма никъде повече да се местя. Те ще бъде селен, но мадра... Да! Ще умере. Бе! Тъп селенин. Айде. Сега ще направя една кирка. Един меч. Султан е тук ли си вече? Една лопата и една брадва. Ама няма ми стигне дървото. Както да е. Кола да XP и много ми харесва. Лично на мен ди, по-точно.
Лично аз съм свикнал да живея в село. Абонирайте се за Султан Камлиев, защото е доста добър майнкрафтър и надявам се да ви радва. Абонирайте се за него, харесвайте. Той е много добър.